Здравейте. Уважаема госпожо Петкова, уважаеми господин Желязков, вие знаете много добре, че с приемането на този мандат вие поемате и голяма отговорност. Българите твърде дълго чакат изход от политическата криза и редовно правителство. Затова и предоставих достатъчно време, за да можете вие, вашата партия и вашите потенциални партньори да разгледате възможните опции и да намерите работеща формула. Но и трябва да е ясно, че за управлението не е достатъчно просто да бъде редовно. То трябва да бъде преди всичко и компетентно, и оперативно, и най-вече да е подчинено изцяло на общественият интерес. Росен Желязков да получи проучвателният мандат за съставяне на правителство на Република България. Заповядайте. Към нас. Затова и нашите консултации бяха насочени към търсенето на по-широко съгласие и близо 2 месеца ние направихме големи усилия ежедневно, ежечасно, понякога и в късните часове на денонощието да постигнем необходимите компромиси, необходимото съгласие за национално отговорно управление на страната. Ето, господин президент, изпълнен проучвателен мандат. В тази ситуация още днес ще издам и ще изпратя в Народното събрание указ с предложението съгласно изискванията на... Аз и предварително ли късаме отделя? Сгъваш веднъж, слагаш печат. Отива гласува. В момента, в който се върне, слагаш. Искате още веднъж да не сте разгънати. Тук. Махни ли сте, да?